Окей, здравейте, качаги, аз съм Let's Play with Bunch of Asphalt 8 и днес... Нокията си раздрай! Тихо малко е. Днес игра Minecraft Pocket Edition. И сега ще си довършим къщата, която... Айде, чак са, да не се бъга пак звука. Е така. Така трябва да... То не ми е удобно така, бе. Или па аз гледах една. Така. Един сам се закрепил добре. на тоалетната, обаче съм се Сега хора да си довършим къщата. Така. или пък един влак се изсвятва. И само хората, журналисти се питат. Добре, как ще спрете влака? И само Ваня слага Нокията и дават експлозия. Ту! Нокия на релсите. Като на Марти Нокията. Нокия 3310. Това е тухлата. Марти го изтърва от петия етаж на асфалта и позай какво стана. Нищо. Удра се екран. От петия етаж на асфалта. Някой да каже здрасти на YouTube. Мърдя, послушайте, бил е в Не може. водата, летява. Защото го заключи на вратата на входа. На блока. Откато го ограбиха. Него са го граби. Да, него го граби. И от Добре, тогава хора, целият вие блок знаете, на че мога да качвам по 15-минутни клипове, но нищо. с бижута. И пари. Брат, баща му отива до училище да го кара и се връща и няма нищо. Смятай колко Еми бързо. хора, още малко и нашата невероятна Вие къща до е училище готова. да се върнеш. Гледайте, Му няма ще е готова след малко. Да. И вече тук всичко ще ни е окей, ще се виждаме. Да. Че ни е много яка къщичката. Той не мрънка той. Няма сега се сети. Ето все пак ти е... телефони ми така Не му казвайте. Ей си. Много е яко на това как се включват LG-тата. Да. Два пъти като са или отзад, копчета. Аз не мога да го направя. По-удобно, защото не мога да изтървиш. Бе, по-удобно в смисъл, защото така мога да изтървиш преди да ходиш. Хора, я да си видим фермичката, какво става с нея. Ето това първи епизод, където живеехме с Марчело. Така е на един приятел лашата. Само гледал. После Нещо, нищо. аз имам. Тата ми плаща по принцип, трябва да дупката. плащаш 10 лева, аз имам 50. И аз му къмя да не видя контактите. Такси, мама, тата, такси, всички номера и СМС-и. Ама аз имах и аз една наша, така пак здрава работа. Някой пусне по-високо музиката. Всякакви Nokia са имал. До сега не съм имал друг телефон с Nokia. От първи до пети. Па браво на тя. Nokia, Samsung, Nokia, Samsung. Аз имах Alcatel, Nokia, Samsung, а не, Alcatel, Samsung. Аз Nokia, Samsung, LG. Nokia. След 2 години ще фърми него. Nokia. Аз Samsung, имам. LG. Samsung, 2 Nokia и сега то 2 пъти Samsung. Телевизор. Такъв два S5 имаш. Не бе, един Trend White и този е спет. Ако сега трябва да си искаш такъв телефон, но се одобри след 2 години. Така хора, виждате, че има малки промени по къщата. Но малки. LG-то ми е много добър. Тихо бе. LG-то ми е решен. LG-то са много добри. Еми хора, къщата не е готова. Ама да. Ей ти си е Опа, не е готова, не е готова, хора. Blackberry-то човек, някакъв обикновен ще си е като Ами хора, всъщност къщата ни изобщо не е 1000 готова. лева човек е обикновен ще си. Виж това колко е. Яки, 1200. купи си бял, като моето на радио. Да, бял. Са яки ще. Розов, що? Виж кои са яки. Хора, вижте къщата каква е. Чак мъж да кара розова кола. Не е готова изобщо. на Барби. Както виждате, ни трябва таван. И без таван, накъде Аз съм лила в трабаните, ма не. да ни вали дъжд тук. И на 27 юни. Тук не може да ни вали дъжд, така че трябва да го правим. Правя на мама рождения ден. Трабачи фест. Един. И тук един. Не ще ми стига. Ема цвета ще играе. Хора, в този епизод не знам какво да правим.
Аз мисля да довършим това, ама... Абе, на мен ми е по-добре. Никой не ще. Аре да експлорваме малко. На мен ми е по-добре, като... А. По-добре да не си купувам. Този като е краде пори, като гледам някакво... Не влизам в някои сервери, това е развит. Абе, агивете, ще да играеш с тебе, как си го откраднал, бе. Крадец! Взимам... Не това. Не това. И този епизод ще експлорвам малко. И следващите 2-3 епизода ще вървим само там. И ще видим докъде ще стигнем. На семестриме. Е така ще ходим на там. Преди една година някой беше хакнал сайта на Беверет. Браво. На Беверет. Помните ли какво беше? Името му беше Леброн, нали? Кол. Той хаква всичко. На един Георги Колко. На Георги Костера. Така Колко и трябваше да плаща за такова да го махат. Що хакнал сайта на Беверето, значи програмата му е от 150 по 50 лева на месец. Така програма. Ами някакъв българин беше хакнал нещо си там на Бил Гейтс. Този? Да. Той хаква всички работи, че. Тия във Варна май. Кол. Бил да вага по новините, той това беше много дурчика, за че той на 18. Опа. На 18 ли, бро? Този на 18 някъде. Ама оня дид го да вага по новините, че хакнал нещо си на Бил Гейтс на 20 няколко, 23-4. Не знам, този голям. Този дид. нещо и Горкия го затвориха за 2 години. Кой? Някакъв наш приятел. Нещо хакнат. Ето, чисто случайно. Да, пък този Леброн човек има тази програма 50 лева за хакване и още 40 лева за такова, за да не бъде добър. Ама хаква яко човек печели. Ги излизам тия програми за Този печели яко пари, бе, човек. Този е деса. А браво на него, бе! Човек, той си работи за това. какво ли работи? Да. Нямам. Я ти се представи, бе. Работи! Ето. Взима парите на майка си, бе. Добре. За кола. Даре. Според Марина е много. И да Хора, май става вечер или просто ми е тъмна на екрана? Но ме занимава, на мен поначало гледа не ми харесва. Колега го обяснява добре. Става вечер. Както хомито, той се ти като който много бързо Да? Вечер става, трябват ни бързо овце. Ма не малки. Истински овце. Харесва ли хора, които играят Майнкрафт? И аз съм един. Той е леко педара. Ами хора, май трябва да си вземем леглото. Това не го знах. По принцип, хора, не че ги познавам лично, но ги знам. Стъклото не ми се вижда. Аз играя с такъв. Аз съм чувала за мачи дни, той живее в къща, в Атланта, в не знам коя стая, не в 16-я парка. Живота ми! Има ток и вода, както и туалет. Аз този голям стая. Не го знае. Гей там, баба. Може у нас и гей, баба. Защо да направих това? Някакви парите. Извинете, хора. Вълна. Вълна, ако правим някакво пътешествие. Снимате ли, бе? Да, бе. По-голямото снимане най-много да се чуят тук разни работи. Я карам очи, бе. Ето 3 вълна. Снимача ви е педал. Махвайва! Никой не е чул нищо, освен че Ники Бойки Стоев си пада по лъжи. Не съм. Охо, издаде се. Не съм гей. Добре, педарас. Той е същото, бе, идиот. Ти дори, Мато ти значи играеш ролята и на двете. Мъжолюбец. Бак. Обратните хора. Аз ли, бе? То тук дебели. Ника. Аз съм дебел, нали? Да.
От кога? От дупка се завряла. Ти си дебел, откакто седиш на копа по 24/7 и да гъваш фили. Друд. От това, бе. Скелет. За какво играте тази тъпа Pocket Edition? Еми, аз няма за истинската за жалост. Нямаш комп. Еми, Истинската знаеш коя е? да, да. 40 лева. Абе, знам, ба. Аз тук нищо не видя. Ники, Боинг 100 е. Хората знаят ли на колко години си? Не. Те сигурно са ти Те си мислят, че съм на 8. Поне. ти не си росе, ти си Пък гласа ми е някакъв такъв просто. Аре са. Бита, ти не, че си много голям. Бе. Ай са ти. Аре бе, колко мобове бе. Аз сега ще умра. Фак. Ти ми тук. Аре. Барман. Барман. Банк 100 филм беше взето в някои стръвари. Боинг 100 няма къде да е заето. Пазето е. Не е заето, просто да си спазил правилата. За писане, някои не искат такива работи. Аз не мога да влезе даже в стръвара. Това какво е? Е това? Да. Ендермен. Не, защо ме погледнах в очите, но съм тъп. Какво става? Като го погледнах в очите, си изважда устата и искам да изяде главата. В Pocket Edition ли е така? И до истинската е така. Си изважда устата. Така му става до тука. Те е прибил. Да, той си Кой иска телепортира. да ти изяде главата? Еми, във Да ти яде главата. всички анимации така, по принцип. Анимации. Добре, хора, сега си взимам айтемите и тук е клипа, защото... Това е ограбил, бе. Аз още не мога да отида назад. Аре, ба. Приключи клипа. След малко. Да го избявам. Добре. Заето защо не си ги клипа, защото после омързя да ги гледам. Аз не ги гледам. Правиш бе, як. Мазот. Разкри светлината, очи от тук говоря. Ма искаш? Ай, хора. Да се надуе малко. Стига, бе. Ай! Умри! Умри! Аре, тук има спаунър. Тук има спаунър. И ти ли така? Същото работа. Те ще тук. Аз се ограждам. Тук и си правя айтемите. Гледай какъв е геймър, бе, няма рани човек. Геймър. Човек, имам картофче! Ау! Ето човека едва ми марани Той е гей. от компютъра. Той е геймър. Той е гей! Майка, не пая грозата ти! Добре. Какво ти даде? Стринг. Ого, Ники! Ето защо си гей. Един паяк. Мъжки род. Ето, 2 пая. Добре, хора, това беше Ники. Добре, хора, аз бях Let's Play with Boing 100. Ти не си Let's Play with Boing 100. Така бе, няма ти. Boing 100. Аре, добре, хора, аз бях Let's Play with Boing 100. Аз сват 8. Той е неграмотен. Аз сват 8. И коментирайте, лайквайте, сабскрайбвайте. Ти не, че имаш хора. Тихо, бе! Ти нямаш абонати. Да скара, имам един.